Здравейте и добре дошли в моят подкаст. Някои истории са като затворена стая. Влизаш вътре уж внимателно, но още при първата крачка усещаш, че няма да излезеш същият. Това е една от тези истории. Не защото е просто убийство, а защото е предателство от най-висок клас. Предателство от дете към сестра и към майка. История, в която няма чудовища под леглото. Чудовището спи в съседната стая и е на 13 години. Неделя вечер, 4 февруари 2007 година. В САЩ е Супербол. Празник, който парализира половината държава. Абелин, среден по големина град в южната част на Тексас, с население около 130 000 души, консервативен район, силно религиозен, по-евтин от големите градове в САЩ, но с по-малко възможности. Нищо не подсказва, че тази вечер ще се превърне в кошмар, който ще отеква по света с години. Чарити Ли е в бара, където работи. Тя е самотна майка с 2 деца – Парис и Ела. Парис по-голям, умен, тих, изключително интелигентен. Ела е от онзи вид деца, което сякаш е дошло да внесе светлина, руса, жизнена, любвеобилна. Чарити оставя децата си с бавачката. Нормална вечер, няма предчувствие. И докато в бара се разнасят виковите от телевизорите, а клиентите спорят кой ще победи, животът ти върви по своят малък работен ритъм. Само че към полунощ в бара влизат 2 полицаи. От начина, по който се движат, тихо, фокусирано, без да гледат наляво и надясно, тя разбира, че това няма да е разговор от типа могат ли да останат още 5 минути или местна алкохолна проверка. Единият полицай се приближава до нея и казва: трябва да дойдете с нас. Става дума за децата ви. И всичко рухва, без да е казано какво точно. Но нека да се върнем няколко часа назад, там където започва истинският ужас. Около 22 часа в централата на 911 влиза обаждане. Гласът е на момче, на 13 години. Ясна дикция, леко притихнал тон. Трябва ми помощ. Намерих сестра си. Мисля, че е мъртва. Цялата е в кръв. Диспетчерът го разпитва за родителите му, за бавачка. Не знам. Няма я. Гласът му звучи тревожно, но не истерично. Някои оператори по-късно споделят, че има едно определено усещане при истинска паника. Чува се в дишането, в ритъма, в това как думите се блъскат една в друга. При Парис това го няма. Операторът на 911 му дава инструкции. Пипни я, има ли пулс? Не мога да кажа, има много кръв. Постави ръка на гърдите и натисни, опитай компресии. Да, опитвам. Но той не опитва. Изобщо. Камерите в дома го доказват. Още по-зловещо. Експертите твърдят, че Парис си играе с оператора на 911. Нито страх, нито паника. Само контрол. Първи пристигат пожарникари. Те често са по-бързи, защото са разположени на повече места. Влизат с носилки, кислород, адреналин. Всичко стандартно. Те виждат Ела. Малко момиченце с руси кадрици. Пижама с сърчеца. Тя е намушкана многократно. Пулс няма. Дишане няма. Топлината вече се губи. Те виждат и Парис. Спокоен, седнал, изчаква ги. Той казва: опитах да я спася. Беше така, когато я намерих. Но времето на смъртта не съвпада с историята му.
Следите от кръв по него не съвпадат с опит за CPR. Това е сърдечно-белодробна реанимация или изкуствено дишане. А ножът е прибран, измит и после поставен обратно. Полицаите веднага усещат нещо неестествено. Законът обаче казва: първо трябва да помогнеш на жертвата. След 5 минути се появява шефът на екипа и тихо казва: момичетото е починало. Вече няма какво да се направи. Майката, която се връща в къщи без да знае, че живота ѝ е свършил, пристига бутана от паника. Тя пита: децата ми добре ли са? Полицаят е поглежда в очите. Онзи поглед, който хората помнят цял живот. Имаме лоши новини. В такива моменти мозъка спира да чува. Нещо вътре в нея сякаш се откачва. Усеща как стои в тялото си, но мозъкът ти отказва да приеме думите. Нищо не може да те подготви за изречението. Ела е мъртва. Намерихме тялото й. Тя се свлича. Не крещи, не удря, не пита как. Първите й думи са: къде е Парис? Къде е синът ми? Той е тук, в безопасност, казва полицай. Какво? Пита майката. Защо? Нали ми казахте, че има убиец? Пауза. Пауза, която майката никога не би трябвало да чува. Парис е задържан, казва полицаят. Експертите започват да анализират случая от първите минути. Той е изчакал чарите да излезе, излъгал е бавачката да си тръгне по-рано, наблюдавал е Ела как заспива, чакал е да се увери, че тя е беззащитна. После е взел ножа. Агресията е целенасочена, не хаотична. Тънки, бързи, последователни удари. 17 прободни рани. Почти нито една не е смъртоносна сама по себе си, което означава, че убийството е било бавно. Трудно е да го кажеш, но истината е: Парис е искал тя да страда. Искал е да бъде наказана. По-късно той признава: не я убих, защото я мразих. Убих я, защото обичах майка си твърде много. И исках тя да почувства какво е да изгубиш всичко. Това не са думи на дете. Това са думи на човек, който разбира какво прави. И го прави въпреки това. Психолозите го оценяват: психопатия, липса на емпатия, висока интелигентност, студен контрол. Полицаите в Абелин са виждали какво ли не. Но този случай от самото начало им бие на нещо друго. Тук няма следи от влизане с влом. Няма отворени прозорци. Няма счупени врати. Няма следи от чуж човек. Нищо от онова, което би подсказало нападение отвън. Всичко насочва към едно. Случилото се вътре в дома, между свои. Полицаите мълчат. Те усещат. Никой още не го казва на глас, но всички го мислят. Не минава много време преди детективите да отделят Парис от къщата и да го заведат в патрулната кола. Първият въпрос, който му задават е: какво се случи, Парис? Момчето гледа в земята. Намерих я така. Това така е нещо, което ще се повтори много пъти. Кратко, празно. Всяка дума е подредена, сякаш минава през филтър. Интонацията е без емоция. Детективът отбелязва в тефтера си: непълна реакция, липса на ужас. 13-годишно дете е намерило сестра си в кръв, би трябвало да е разпаднато, да плаче, да крещи. Това дете обаче стои неподвижно, не трепери, диша равномерно. Един от полицаите казва тихо на другия: той е прекалено спокоен. Първият голям пробив – ножът. Детектив брат Маршал влиза в кухнята. Вижда, че ножовете на рафта са подредени. Всички, с изключение на един, който блести малко повече. Очевидно, току-що измит. Той го вдига с ръкавица. Няма отпечатъци, няма кръв. Но дръжката е леко влажна. Не мокра, а влажна.
Така сякаш някой е мил ножа преди минути и го е минал с кърпа. Маршал казва: това дете не е опитало изкуствено дишане. Това дете е чистило. Тук вече всички усещат, че нещо е дълбоко сбъркано. Но детективите са научени да не скачат на заключения. Продължават със следващото. Събират данните. Часът на обаждането 22:12. Времето, за което е извикан от етажите горе, около 1 минута. Времето, което 911 оператора му говори, около 6 минути. Но медицинският експерт, преглеждайки тялото, казва: детето е мъртво поне от 30-40 минути преди спешното обаждане. Това означава само едно. Парис е чакал. Не е побързал. Не е бил в шок. Той е седял някъде в къщата, докато Ела умира. И после е планирал как да го докладва. Първият разпит на Парис е нещо, което полицейските учебници използват за пример. Детективката Кели Марш, която има дългогодишен опит с деца извършители, започва да задава въпроси. Не натиска, не обвинява. Пита като леличка от училище. Парис страхуваше ли се? Да. Какво видя? Ела в кръв. Все същите къси отговори. Нищо повече. После тя прави един много умен ход. Парис, ако ти се беше случило това, Ела щеше да се оплаши, но щеше да тича да ти помогне. Тя те обича много. Момчето леко повдига поглед. Тогава очите му за момент стават празни, без фокус. Това е момента, в който детективката описва по-късно. Видях пропаст и разбрах, че говоря с човек, който няма вътре онази човешка жилка, която те спира. След още няколко въпроса, Парис изведнъж казва: мога да си тръгна, нали? Не съм направил нищо лошо. Това нищо лошо е студено като лед. Още на следващата сутрин в центъра за задържане пристига доктор Морган Флейшман. Той е клиничен психолог, специализиран в детски психични разстройства. Първата им среща трае около час. Психологът задава стандартните въпроси. Чувстваш ли вина? Обичаш ли семейството си? Страхуваш ли се? Парис отговаря. Но начинът на отговори му е странен. Той често гледа човека отсреща в точката между очите, не директно в очите. Това се нарича изкуствен контакт. Прави се от хора, които знаят, че трябва да изглеждат заинтересовани, но не знаят как. Когато се стига до темата смърт, докторът пита: разбираш ли какво означава да умреш? Парис спокойно казва: да, спираш да дишаш. Няма болка, ако знаеш как да го направиш. Докторът записва: това не е нормално мислене за 13 годишен. По-късно тестовете показват липса на емпатия, над средното ниво агресия, но контролирана, висок интелект, манипулативно поведение, изкривена реакция към морал. Диагнозата е тежка. Целенасочена психопатия в ранна форма. Диагнозата не осъжда никого, но обяснява. И тук обяснява много. Исках майка ми да страда. Признанието, което затваря делото. Седмица след убийството, Парис е в центъра за непълнолетни. Един от служителите споделя: това е дете, което не развива вина. Той разбира, че е погрешно, просто не го интересува. Чарити е в шок. Майка на убиец и майка на жертва едновременно. Една жена губи дъщеря си и едновременно губи и сина си. В рамките на една нощ. Това е болка, която не можеш да си обясниш и която не свършва след 24 часа. Чарити се срива психически, физически и емоционално.
Градът гледа с ужас. Някои я обвиняват. Как не си видяла? Как си оставила 13-годишно дете да гледа 4-годишно? Истината е сурова. Никой не е можел да предвиди това. Никой не е предполагал, че Парис, тих, примерен, отличник, интелигентен, крие чудовище в себе си. Чарити казва, трябваше да погреба едното си дете и да посетя другото в затвора. Това няма как да се обясни. Диагнозата е тежка, целенасочена психопатия в ранна форма. Седмица след убийството, Парис е в център за непълнолетни. Един от служителите, който вече има доверие в него, го пита: защо го направи Парис? И момчето отговаря без да трепне: исках да нараня майка си. Исках тя да е сама. В това изречение е документално потвърдено от служителя и включително в преписката: I wanted her to hurt. I wanted her to be alone. Той никога не казва съжалявам, никога не пита как е мама, никога не пита защо всички са тъжни. Нещо такова. Тъй като е 13 годишен, Парис не може да бъде съден като възрастен. Максималното, което закон позволява за непълнолетен в Тексас, е 40 години лишаване от свобода. Това е таванът. На процеса Парис стои спокоен. Чарити присъства. Тя е в шок, но казва в интервю по-късно: гледах го и не видях чудовище. Видях сина си. Само че вече не знаех какво има в този мозък. Прокуратурата не губи време. Те представят ножа, обаждането, аутопсията, анализа на времето на смъртта, записите на Парис и най-тежкото – психологическата оценка. Защитата се опитва да представи теория за сънливост, дисоциация, комбинация от шок и страх. Но всички доказателства сочат едно. Това не е импулс. Това е планирано, методично, изпълнено със студена точност. Парис е осъден на максимума – 40 години затвор. Това е докато навърши 46 годишна възраст. След делото Чарити остава сама. Празна къща. Детска стая, която не трябва да се отваря. Снимки, които тя скрива в шкаф. И едно чувство, което е гръзе до кръв. Аз родих 2 деца. Едното уби другото. Тя казва: няма книги за това. Не те учат как да бъдеш майка на убиец и на жертва едновременно. Това е самотна планета. Няколко месеца след убийството Чарити създава Ела Foundation, организация за подкрепа на семейства, преживели насилие и загуба. Тя посещава Парис в затвора. Да, продължава. Тя вярва, че човек може да се промени. Или поне да го разбере. Но всяко посещение е като да отвориш рана, която не заздравява. Тя казва в интервю: той никога не поиска прошка. Но аз му простих. Това са 2 съвсем различни неща. След присъдата Парис е изпратен в поправително заведение за непълнолетни. Там той попада сред типични убийци. Попада сред деца, извършили престъпления от гняв, деца с наркозависимости, деца, които са били жертва на насилие, младежи, при които престъплението е резултат на момент на агресия. Но Парис се отличава моментално, не като лидер, не като агресор, по-смързяващо, като наблюдател. Един от надзирателите казва в доклад: беше тих, прекалено тих. Това е тишината на човек, който изучава другите. Не е на уплашено дете. Не плаче. Не пита за Ела. Не пита защо съм тук. Интересува се само кога ще може да ходи в библиотеката.
Лежи в леглото си и чете книги за психология и медицина. Пише бележки. Понякога записва физиологични реакции, които наблюдава от другите. Това не е типично поведение за 13 годишен. Един социален работник казва: той не изглеждаше като дете, което се опитва да разбере какво е направило. Изглеждаше като дете, което планира следващия си живот. Парис разказва за убийството с тон, който би използвал студент по медицина, описващ хирургическа операция. Той ни казва: съжалявам, беше грешка, бях ядосан. Вместо това имах мисли, които не мога да спра. Знаех какво правя. Исках да видя какво ще стане с мене след това. Проблемът беше майка ми. Ела беше част от проблема. Когато го питат дали е преживял удоволствие докато убива, Парис отговаря спокойно: не би го нарекал удоволствие, беше завършеност. Психолозите записват: липса на емпатия, липса на вина, опасност от бъдещо насилие. 4 месеца след убийството Чарити решава, че трябва да отиде да го види. Не от слабост, не от чувства. От нуждата да разбере дали вътре в това момче има останки от детето, което е родила. Тя описва момента така: влязах в стаята, видях Парис, който вече беше по-висок. Раменете му бяха по-широки, лицето му спокойно. Очите му абсолютно празни. Тя чака той да се разчувства, да каже мамо, да се разплаче. Но Парис я гледа и казва тихо с тон, като между учен и обект: ти трябваше да дойдеш по-рано. Това изречение разбива Чарити, защото зад него няма любов, няма жал, няма тъга, само контрол. Тя описва усещането така: почувствах се като гост в присъствието на дете, което вече не познавах. Прегледите разкриват тежко антисоциално разстройство, висока структурна психопатия, нулева емпатия, неспособност да формира дълбоки човешки връзки, интелект за университетско ниво, силна развита манипулация, потенциал за опасно поведение като възрастен. Психиатърът обобщава: то е едновременно дете и чудовище. Това е най-опасната комбинация. Защо Парис иска да остане в затвора? Тук идва шокиращия момент. След няколко години Парис казва на майка си: не искам да излизам твърде скоро. Не вярвам, че ще мога да се контролирам. Психолозите го интервюрат повторно. Той казва: хората ме дразнят, не изпитвам привързаност. Когато видя слаби хора, искам да ги доминирам. Това не е импулс. Това е начин на мислене. Това е признание за потенциално бъдещо насилие. Съвсем доброволно признание. Докато Парис расте в затвора, Чарити се опитва да живее. Тя има работа, приятели и живот, но всяко нейно действие е белязано от вина, мъка, спомена за Ела. Страха, че обществото я осъжда. Страха, че някой ден Парис може да бъде свободен. Тя казва в интервю: всяка година той става по-силен, по-висок, по-интелигентен. Ела завинаги остана на 4. Интелект и контрол. Парис използва високия си коефициент на интелигентност, за да анализира средата и хората около себе си. Наблюдава другите затворници и надзирателите и често предвижда реакциите им. Манипулация. Той умело манипулира някои затворници, понякога ги кара да се съмняват един друг,
за да наблюдава конфликти без сам да участва. Социална дистанция. Не формира истински приятелства и не се превързва. Външно изглежда спокоен, тих, понякога дори чаровен, но няма емоционална топлина. Обучение и самоподготовка. Чете книги по психология, философия, криминология. Писането и изучаването са начин да запълва времето и да поддържа умствената си острота. Вътрешна дисциплина. Спазва строг дневен режим, като се занимава с четене, писане и упражнения. Това му дава усещане за контрол и структура. Отношения с надзиратели. Понякога предизвиква леко напрежение, защото е интелигентен и наблюдателен, но не създава опасност за персонала. Парис поддържа контакт с майка си чрез писма. Те са дълги, умело формулирани и с психологически подтекст. Често опитва да я манипулира емоционално, като смесва чар, интелект и леко чувство за вина. Въпреки това, Чарити посещава сина си, за да следи развитието му и да поддържа някаква връзка, без да оправдава действията му. Психиатрите и надзирателите смятат, че Парис е потенциално опасен, ако излезе. В затвора обаче той не проявява физическо насилие. Опасността му е интелектуално и психологическо въздействие върху околните. Те го описват като хладнокръвен стратег, който може да манипулира другите без да вдига шум. Животът на Чарити след трагедията остава постоянна борба между любовта към детето, което е изгубила, и болката от детето, което е създало хаос. Тя намира сили в малките неща. Спомените за Ела, вярата си, ежедневните ритуали и усилията да помага на други семейства, преживели загуба. В нейния свят всяко щастие е отсечено от сянката на онзи февруарски ден. Парис остава в затвора като символ на интелект, изпълнен със студена жестокост. Неговата история е предупреждение за света. Понякога опасността идва от най-неочакваните места, дори от детето, което би трябвало да бъде невинно. Той расте като човек, който е напълно наясно със своите действия, но без способността да изпита същите чувства към другите. Чарити казва в последното си слово за историята на децата си: Ела беше светлината, която никога няма да угасне. Парис беше мракът, който трябва да остане заключен. Това е историята за едно семейство, което никога няма да бъде същото. История за предателство, интелект, зло, любов и непреодолима загуба. За майка, която продължава да живее с мъката, и за дете, което никога няма да разбере човешката топлина. И когато слушаш разказа за тая трагедия, остава само едно. Да си припомним колко крехък и сложен е човешкият живот и колко тънка е границата между невинността и злото. Историята на Ела и Парис остава като предупреждение за семействата, за обществото, за всички нас. И това беше историята, която приготвих за вас днес. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако моите видеа ви допадат, бих се радвала да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да коментирате. Така помагате на канала ми да се развива и да достига до повече хора. Благодаря ви и до следващата история. Двойният живот на Парис